това какво трябва да се даде? Чай включвам. Какво правиш, бе? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, утре от 16:00 съм на живо във Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! И са ми дали 1069 точки лов за тебе, мен! И разбира се, няма да бъда педо като за начало. Човек, липсва ми да ги ям! Да ги изяждам! Наказвам! Къде си, бе? Еми, убиваме педото, защото се чеше мухото, брат. Сериозно! Толкова лесно се предаде! Ми брат за Сърбия ме извика майната му. Бай то влезе тъмва в стата, в смисъл аз почва... Чакай! Брат. Стой! Отивам на мисия! Викаме асансьора! Ще дойде ли асансьора днес? Айде бе! Айде нагоре! Виж, котенце, момиченце... Идеално! Елате са с мен! Монстър, жив ли си, бе? Монстър е! То се умря. Ноп! Аз отново не съм педо. Да му се не види. Тинкърбел е педо. Какво? Така. Качихме се върху динозавъра. И двете педота идват насам. Тинкърбел, не дей! Добре, това е куцупедо. Много куцупедо, отказа се! Вау! Тези места са добри там. До сега май не съм ги виждал. Да ти сера. Къде си, бе, брат? Сера. Жив ли си? Прешъл си, не. Браво! Тинкърбел! Каквото и най какво? Къде? Къде е Тинкърбел? Изчезна. Говори. Изчезнала. Едното педо се казва Тинкърбел. Чакай. Аз те гледам тебе. Добре. Ще се кача тук горе. Така, къде е? Ето го! Бягай! Умря. Ей, ми скачай. Ааа! Моля те, не дей след мен. Той отиде след другите, мани. Добре. Да. Отваряме тук. Добре, бе, брат! Какъв е това късмет? Отваряме смъртоносната врата. Преди умрях по същия начин! Повече няма да отварям врати! Ужас! Мунката БГ е педо. Омага, аз се скрих в храст. Най-накрая. Перфектно. Чакай, в кой храст си? Ами, айде да намериш. Брат, аз ще умра докато те намеря. Намери ме. Чакай. Първо влизам в тая стая. Намери ме. Ей, тук този динозавър е най сейф мястото. Защото най-трудно се качва на него. Монстър, ще умреш. Няма да умра. Ако първото не мине през храста ми, няма да умра. Добре, това как ставаш? Аз съм го забравил. Е, майка ти мръсник! Стига обикаля, то значи съм храста и са обикаля нарочно. О, перото! Това не трябва да се пропуска, добре! Качих се! Това е българина! Мунката БГ! Хайде, хвани ме, приятел! Ще ти светя! Ще ти светна с очите ми благи. Маха ми, здравей! Здрасти, майка ти! Под холивудски прожектор си, да знаеш! Холивудски ли е? Кляка ми! Ела на спомни ме намери. Ама айде ладе, скочи ми, какво ми се дъхаш? Гери го! Човек, той сега ще ме дебне, как да дойда? Как си казва този? Мунката БГ. Той са май ме снима, не знам. Кво правиш ми, педо? Добре, какво да направя са? Той седи в стаята ми не мърда. Ти къде си? В тази от... от центъра, дето е в дясно. Зависи от коя страна гледаш. Абе, дето са експонатите. Ако излезеш от стаята, ще ме видиш. Така да ще разбереш. Как да изляза, като той седи тук? Еми, не можеш.
Мън... Накарай... Пич, стига си ме зяпал! Къж! Разкарай се! Чима! Да го разкарам ли аз? Аз паднах. Бягай, излизай. Той дори не ме гони, брат. Бягай. Той ме гледа. Чай, ще му дам книги, ето педо. Готви се за матурата. Земи. Земи, ето. Учи се. Да се дай малко и на мен. Чети Иван Вазов. Подмятаме си. Играем си с педо. Подготвяме педо за матури. Да, педо е ученик явно. Айде учи! Та книга не ти ли харесва, чай ще ти дам друга, стой. Има още една книга. Къде отиде другата книга? Това ли беше? Не, чаша. Ето ти чаша да пиеш кафе. Не, ето е книгата, ето е книгата. Стой. Ето ти, ето ти някаква друга книга, изглежда де... Баща му дойде! Баща му обаче не... Не ме хареса. Гони ме! Не! Има пенсия. Отвори! Не, вратата се затвори! Помощ! I'm a gummy bear. Помощ! I'm a gummy bear. Монстра ще умра! Не ми пука, брат. На мен ми пука! Знаеш къде съм, потърси ме. А! Добре, измъкнах се! Почисти на динозавъра с дългия врат. Да, да, това ще направя. И оттам искам да ме намериш. Скочи долу и ме намери. Скочи долу и ме намери. Видях. Брат, ако оглежда всеки един скапан. Видяхте! Да види името на тапанарския начин, да, брат. Е, иначе не се виждаш. Не, вижда се леко червенко, ако мърдаш. Я. Добре, не се виждаш. Е, добре си се скрил. На мен ми писа на секиря, има за голям пръст да държи на мястото. Едното педо е убило двама, другото трима. Ама такова го е. Какво стана, бе? Къде бягаш? Педото мина за тебе, ти не го видя. Добре. Нов храст. Ето го, ето го! Ай, ма гъми. Гъми на времето. 30 секунди. О! Той сега си иска да ме убие. Си иска да ме убие. Не! Няма да дам. Няма да дам да ме убиеш. 7 секунди! Ела бе, ела бе! Айде! Джиджи! Аз съм Перо. Честито, не снимам. Вау. Аз ти казах, монстъре, ти не! Айде, искам да убиеш всички! Кажи ми къде си, аз само тебе ще... А само мене ще гониш? Абсолютно. Не. Айде, задах тук няколко женки. Мале, мале, мале! Уби ме тима човека. Давай, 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 давай! А! Како там, брат, това педо е толкова слабо. А, виж, жена. 8. Ти къде си, бе? Тайна. Оба, я обаче съм забрал как се играе играта. Ей, сега ще ти кажа къде съм. Загини, ма. Изедах ли ти майката? Абе, чо не мога да се кача, бе? Дори не знам как да... Дори не знам как да... Монстър е лава в стаята с експонатите. Не ми се ходи там, няма да се катера в хеликоптера, брат, на търт пърсън, не ми се занимава. Не на хеликоптера, бе! Къв хеликоптер? Не знам къде е стаята с експонатите, как е това го обясня? От центъра, дето беше станал ти право напред! Точно на където гледаше! Стой, че си намерих друго нещо за убиване. Един пенсионер. Айде, тук има един Хагрид! Стой, бе, че не съм... А! Какви хуби неща си намерих. Монстър, скиснахме! Ние ще станем и ние експонати, стич! Ще се вкамени! О! Хагрид! Какво прави това момиче, бе? Е, ма***, вързала Хагрид, дебел свиняр! Изядах ли тебе, бе? Ей, сега ще сляза да те тролвам. Монстър е убил 18 човека. Аааа! Здрасти, Васей. Брат, изкарам и ангелите. Твар мръсна дебела.
Нали знаеш, че те видях. Ха-ха-ха. Мама ти да стъкна. А, тук има хора ли, бе? Да. А! А! Брат, те искаш ме? Не знам как да скача там, пък се мутър пърса. Знаеш комайната ти. Дори не аз се занимавам тия да се фарма ключите. Останаха 9-10 човека. Брат, изкарам я къва, бе! Най-якото е, че пъкъпнах на стълбите и затова дете. Я се разкарай! Я се разкарай! Къде отиде, бе? Казах се да те гона. Що? Добре, не е вярно, стъкне се в ков. Тя е ти светна. Ей, не успя! Все пак 18 човека. Тинкърбел е отново! Що за късметлия, брат? Откъде си ти, бе, пич? От Флорида, ма не ме интересува, това е расизъм. Чакай, пише, че живее във Флорида, пък в профила му има руски дум. Що му гледаш в профила, брат? Не кезам. За да видя кой е той голям късметлия. Какво ще му... Ти си то от отарята, дето ходи да кара хората да говорят глупости, за да си купуват билетчета ли? Не. Чият нещо. Къде си? Ето едното педо не играе. Сега някой случайно ще стане на педо и ще е до мен. Ето! Кой е? Отново човек, който е бил Алекс Ташев. Той май дори е българин. Не е много ясно, че това е българско име. Къде си, искам да те видя? Да, дира буди. Ти педо ли си, че искаш да ме убиеш? Не, искам да те видя, не да те убия. Сигурен? Да. И този беше АФК! Абе брат, те се парат само АФК-та ли, бе? Алекс е бил АФК. Айде изберете на мен, моля ви се. И този е! А, не. Или е? Аз съм някакво много интересно място. Прави се на АФК, брат, и как го сгази. Мали! Бати цвъртака, брат. Ти ли беше там? Ти ли беше там? Не, аз бях отстрани. Ти ли беше там? Брат! Едното педо се движи, имам се едно идея. Има 1000 пинг. Отиди в центъра надолу. Какво прави? В центъра. Отиди на скапания камък. Е, там има две перота. Отиди там и като гледаш към динозавъра с дългия врат, зави надясно. Отиди значи и го направи. Не те виждам, къде си. Ето завих. Зави ли в това? Да, при някаква кола съм тука и... При колата ли си? Чуваш ли нещо? Чай, ти да не си под колата, нали бяхме намерили едно такова нещо? Не, чуваш ли нещо, те питам? Не, в момента е тишина. Добре, ти тихо, в следващата стая. Нещо тра-ла-ла чувам. Аха! Сега чуваш ли? Чакай. Чакай да сложи другата слушалка. Амаре, че си! Уж! Чакай да пробваме. Ти под колата можеш да застанеш! Да, мога. Няма, трябва да го запазя за моят клип. А! Не, надясно! Стой! Стой! Не, това колата не работи по принцип, защото винаги се виждаш от някоя част. Да, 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 да. Счупено е. Чакай, май задната гума обаче работи. Не, не работи. Там може да се направиш на умрял като цяло. Аз тук може да се направя на умрял. Ей, тия, що не мога да ги блъскам? Не, монстър... Как няма минато, е. Права се не умрял при тия. А, откраднах статуята. Окей. Мислих, че не мога да я взема. Еми, те и двете перото се представят трагично, нямам думи просто. Казди си, Васко, Васко, Васко. Айде да слизам. Сервирах се, Васе. Сервира се, какво в чиния? Не. Къде са тия, бе? Ела в центъра, бързо. Там съм, да я свърши. Вау, в началото ми тръгна отвратително зле, обаче след това се получи идеално. Надявам се епизода да ви е харесал.
Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!